Според очевидци скандалът избухва след обиди, отправени от шофьора. Драгомир Драгоев на свой ред твърди, че само е направил забележка на пътника. И аз му казах да освободи мястото, вратата и да вземе някои от свободните места, след като твърди, но той се обърна най-арогантно и ми каза: "Чупен ми е крака, бе, цървол." По думите на шофьора, двамата започнали да се карат. На тази спирка, която твърди той, че иска да слезе, по нищо не личеше. Може и да е било така. Аз наистина не отворих вратата на тази спирка и той, не знам оттам ли се отключи агресията му, сгъна билечето си, което беше в ръката му, и го хвърли по мен. И ме наплю. Двамата влизат в схватка, при която Илиян Дончев е съборен на земята. Това беше целият конфликт. Че съм нанасял многократни удари, ретници. По-скоро ретниците бяха от негова страна. Драгомир Драганов е с последно предупреждение за уволнение. За 1 година срещу него има няколко жалби на граждани. Не мога повече да рискувам. Един автобус има минимум 150 пътника. Той кара съчлен автобус по линия, които са натоварени. Съвестта ми не позволява повече да имам трудоправни отношения за въпросния водач. Аз се намирам себе си за виновен за каквото и да било. Изпълнителният директор на градски транспорт Варна Веселин Михайлов е категоричен, че би уволнил отдавна шофьора, ако имаше тази възможност. Той обаче е секретар на КТ Подкрепа в предприятието и според закона синдикатът трябва да разреши освобождаването му. Отговорът беше отрицателен, че не се дават съгласно за освобождаване. В резултат на което аз ми вързват ръцете. Лицето към момента няма дадено съгласие от нас, тъй като няма причина. Няма правилно основание ние да дадем съгласие той да бъде уволнен. Според синдикалния лидер, до този момент нямало доказателство за вина на шофьора в нито един от случаите. Когато има някой виновен, той си поема и носи отговорността. Когато обаче не, съжалявам много. Няма отстъпление от позиция. Самият Драгоев има свое обяснение за зачестилите инциденти. Твърди, че от 25 години работи в градския транспорт и допреди година нямал нито едно провинение. Цялата работа тръгна от стачката, която правихме миналата година в градски транспорт. Аз бях председател на стачния комитет и оттам, така да се изразя, бе започнато да ми се търси цаката. Пострадалият пътник отказа да говори пред нашата камера. В съдебната зала той заяви, че е бил контузен и беззащитен и затова е реагирал първосигнално, предизвикан от грубия и нецензурен език на Драгоев. След решението на Варненския съд, шофьорът остава на работа в градския транспорт.